Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. В днешния епизод ще направим тест на Лазер Sculpfun S9, като се опитаме да изрежем логото на канала от черен и бял HDF. Черният HDF е с дебелина 2,6 мм, а белият 3,3 мм. Настройките, които ще използвам са: скорост 600 мм в минута, мощност 100%. Броят на разрезите са 6 за черния и 8 за белия. Не забравяйте да се абонирате за канала, както и да харесате видеото. Приятно гледане!